И така, твой ден продължава. Ще стъпим на политическия терен, заедно с моите следващи гости, които в този момент ще влязат в студиото. Какво се случва към този час? Днес се очаква отговор на въпроса, ще има ли правителство или предстоят извънредни парламентарни избори. Новият крайен срок, за да се разбере, ще има ли ротация между Продължаваме промяната и Демократична България и ГЕРБ СДС, е 12 часа. След като вчера президентът Румен Радев връчи проучвателния мандат за кабинет на Мария Габриел, от партията на Бойко Борисов заявиха, че ще дадат финална отсрочка. Към момента не е ясно, уважаеми зрители, какво точно се случва. Има ли, няма ли преговори в този час? Различна информация тече. Така че очакваме до 12 вече да имаме някаква развръзка. Кани моите гости в студиото. В движение, разбира се, Калина Крумова. Ето е при мен. Драго ми е, заповядайте, много се радвам да се видим. И най-много очаквам от вас да чуя каква е вашата прогноза, защото имам чувство, че става още по-интересно и заплетено. Разбира се, да видим, да видим. Людмил Илиев, не представих колегата си от вестник сега поименно. Здравейте, радвам се да ви видя и благодаря, че сте тук. Добре заварили. Ами да започваме. Как ви изглежда в момента ситуацията на политическия терен? Ясно ли е какво ни вещаят политическите ходове или до последно нищо няма да е сигурно? Ще дам думата първо на дамата в този формат и веднага давам на вас, господин Илиев. На мен нещата ми изглеждат обидно, ако трябва обидно, да съм честна. За кого? За зрителя, за гласоподавателя, за българския гражданин и за това, което се случва с него, защото е ясно, че хората, на които ме гласувано да управляват държавата, ще намерят или няма да намерят начин да го направят, но ще намерят добрия път за себе си. Докато това си говорихме преди да влезем в студиото, някак си политически партии, които прокламират християнските ценности в неделя вечер да се замерят с брифинги, да се извиват ръцете, да предприемат някакви ходове, на които аз по никакъв начин определям като стратегически, определям като много нелеп пиар и имидж ход. Много е обидно и понеже така политиците са доста тънкообидни хора и с риск да обидя хора дори от моето обкръжение, ще кажа, че с тези си действия те постигат само две неща. Много рязко да повишат процента на хората, които ще гласуват не подкрепим никого, и много рязко да продължат да свалят процента на хората, които изобщо ще отидат да гласуват. Защото аз следя много внимателно през последните седмици, излизат много социологически проучвания на различни агенции, които казват, че мнозинството от българите не искат избори. Само, че ми е много интересно и не чух съпоставка между това българите не искат избори, но дали им се повишава доверието в институциите и в управляващите партии. Защото това според мен и явно според хората е една огромна бездна. И това, което се случва, дори аз съм го казвал много пъти във вашето студио, то е твърде ниско, за да му слагаме етикет цирк или театър. То е някакъв водевил, на който аз наистина не знам защо подлагат българското общество. Добре, господин Илиев, вие какво виждате в момента? Обидно ли е, припознавате ли една такава също позиция, която ще има ефекта върху избирателите и техните нагласи да отидат до урните, или виждате нещо още? Малко е рано, мисля, че още да говорим за въздействието върху избирателите. За мен прекалено много се нагнетява напрежение в една и без това напрегната ситуация. Искам да кажа нещо, което за мен е много важно. Значи, на всички равнища в държавното управление има хора, които са назначени благодарение на връзките си с политически партии. Всички знаем това. И в такива моменти на криза, на смяна на властта, тези хора застиват в едно тревожно очакване, защото те не знаят дали когато се сменят управляващите, те ще запазят местата си или ще бъдат изгонени, за да направят място на други партийни връзкари. И не знам как им изглежда това на политиците и дали въобще обръщат внимание на този фактор, но на мен това ми изглежда много лошо за държавната стабилност. И тук, между прочим, бих искал да обърна внимание на един факт, който не знам защо не се обсъжда в публичното пространство, покрай проекта на споразумението, който беше публикуван. Там се запазва периодичната ротация на управлението. За политиците това вероятно е удобно по някакъв начин, трудно ми е да кажа, но от гледна точка на държавната стабилност това е една изключително лоша практика. Ма ние го виждаме в момента. Тук няколко дни се чудим, ще има ли кабинет, няма ли да има. Така. Ще има ли ротация, и всички тези хора, нали, за които споменах, по средните и високите равнища на държавната администрация, които се намират там благодарение на връзките си с една или друга управляваща политическа сила, в момента са застинали в едно очакване и това парализира цялата държавна администрация.
не може да се постъпва по този начин. И сега с това управление, на практика този модел се програмира за следващите 3 години, защото нали, виждаме в него, че се казва, че след 9 месеца отново ще има ротация, след това след още 15 месеца и след още 15 месеца. И на практика за следващите 3 години, поне моята гледна точка е такава, се програмират периодични политически кризи от типа от този, който виждаме в момента. Чудя се обаче. Абсолютно звучи логично това, което казвате и двамата. Аз съм склонна да подкрепя Калина и по отношение на това как рефлектира поведението, това политическо поведение на избирателя. С оглед и на ниската избирателна активност, която наблюдаваме през последните избори. Също така цялата парламентарна група, която се заформи като процент, не подкрепям никого на последните избори. Но чудя се, защо сега гледаме това? Те сега ли разбраха, че им предстои ротация? Те сега ли я научиха, че трябва да се разберат за министерските кресла, за регулаторите и така нататък? И тук в действителност може би е важно да е ясно кой какви министри получава, защото трябва да търсим и отговорност на някой, когато нещо се случи и то е нередно. Това беше умишлено. Да. За мен тази нестабилност е била предварително планирана да се случи точно по този начин. С каква цел? Политически пиар или какво? В мътна вода риба се лови най-добре. Тези, които са хвърлили въдицата в момента, са ГЕРБ. И те очакват да наловят много риба в тази мътна вода. ППДБ бяха оставени на илюзията, че те разполагат с управлението и ще продължат да разполагат с него. Стига само да се съгласят премиерския и вице-премиерския пост да се сменят между Денков и Габриел. Добре. Калина? Аз подкрепям това, което ти казваш, защото специално в последните ми две гостувания тук ние задаваме риторичния въпрос, този, който каза ти. Те дали в края на февруари месец сетиха, че е време за ротация. Не ми се иска да вярвам, въпреки че те са всички сили управляващите в оставка, се опитват да ни убедят, че ще използват всяка възможност до последно, за да дадат всички усилия в името на България. Извинявам се много. Вие сега ли разбрахте, че идва края на ротацията първо? И второ, като излязат с тези високопарни изявления в името на България, на устойчивостта, на предвидимостта и на стабилността, съжалявам, но българският избирател ви е изпратил там, за да управлявате и да намирате решения, а не да го карате да ви благодари за това, че ще благоволите да има кабинет. Това е изключително цинично и е поредната обида към български избирател. Другото, което искам да кажа в продължение на това, което каза колегата, действително въдицата е хвърлена от ГЕРБ и нещо, което не може да се отрече и то се показва в последните години с всичко, което се случва, е, че този, който има повече политическа практика, е този, който е в по-добра позиция. Да, ГЕРБ понесоха своите негативи на няколко поредни вида избори, но е факта, че ГЕРБ надиграха ПП в играта, която ПП си мислеха, че е тяхна. И в момента ГЕРБ са водещата политическа сила, освен че го показват социологическите изследвания. Дори това извиване на ръце, което за мен лично беше абсолютно ненужно, изключително дразнещо, дори това извиване на ръце беше ние сме тези, които ще диктуват правилата. Защото ако се върнем няколко години назад от което време Борисов е в позицията, трябва да си приберем политическото его. Една от неговите основни тези. Всъщност, политическото его в неделя вечер не беше прибрано. Защото едно от основните послания беше ПП не искат да ни признаят. За мен това не е прибиране на политическо его. И друго нещо, което на мен ми направи вчера невероятно впечатление, тези хора продължават да не могат да се синхронизират и да показват това много ярко на българското общество. На излизане от президентството, всички, които следим новините, видяхме следния абсурд. Мария Габриел, която казва, имаме 24 часа, на мен не ми трябват 7 дни, доста лидерски, опитвайки се да води процеса и може би с надеждата, че нещо ще се случи, защото взе папката с огромна отговорност. И в същото време, след броени секунди, премиера в оставка Денков, който казва, ние сутринта видяхме един нов състав, в който има неприемливи имена.
Е, какво за Бога се случва? Давате пресконференции през нощите, сутринта се изненадвате с имена, в същото време взимате папката, пък сте казали, че ще върнете празен мандат и си давате дни още 24 часа. Къде е проблема тук, пак питам? Коя е онази ябълка на раздора? Ужасно много мразя този израз, защото е зверско клише, но наистина има нещо, за което те не могат да се разберат. Това нещо... Министерския съвет ли е като кабинет, който да бъде съставен с всички рокади, смени и така нататък? Или е нещо друго? Министерския съвет определено. Знам, че този проект на споразумение, който беше разпространен, изглеждаше като един много солиден документ. Но аз лично, моят опит до сега е показал, че политиците не са много склонни да се съобразяват с подобни споразумения. Това, за което е проблемът в момента, са определени министерски позиции. Лично според мен е главно тази на министъра на енергетиката и на министъра на отбраната, които се оказаха най-актуални в геополитическата ситуация през последните 2-3 години след началото на войната в Украина. Обаче по-рано ти попита за настроенията на избирателите и за това какво можем да очакваме от това. Аз не мисля, че ще се стигне до там, че да се проверяват настроенията на избирателите. Тоест, въпреки всичко, ще има ротация, няма да се ходи. Мисля, че да. Не виждам каква изгода имат управляващите политически сили от едни пресрочни избори и по-специално ППДБ. И от ГЕРБ усеща това и затова в момента натискат толкова усилено. А ГЕРБ, СДС, дали не допускат обаче някакъв вариант за това, знаеки, че са най-силните от тази конфигурация, която виждаме като класации, по социология говоря, не по мое мнение, а според социологията, която излиза, да участват в едни избори и да направят някаква различна сглобка с други хора. Със сигурност има такъв резервен вариант, но той едва ли е обмислен сериозно до този момент. И според мен по-скоро се залага на варианта за правителство с ППДБ, както до момент. И ППДБ ще им се наложи да направят доста сериозни отстъпки, за да се случи това правителство. Защото на практика, ако отидат на избори, те няма какво да покажат пред своите избиратели. Нищо от това, което беше обещано, че това общо правителство ще направи, не се е случило. Съдебната реформа не се е случила, пълноправното членство в Шенген не се е случило, влизането в еврозоната не се е случило, за борба с корупцията изобщо да не говорим. Там нищо не се получи. Така че, какво ще кажат те на своите избиратели, ако отидат на предсрочни избори? Ще кажат, ами, ние искахме да го направим, но ГЕРБ ни попречиха. Това не е добро оправдание. Затова мисля, че те ще се съгласят в крайна сметка на общо правителство с известни отстъпки спрямо ГЕРБ, което в крайна сметка беше първоначалната цел на Бойко Борисов, която според мен, пак казвам, нали, беше заложена още в самото начало, когато се появи идеята за ротацията. Добре. И сега виждаме плодовете на този план. Калина? За мен има две още допълнителни тези. Те са следните. На първо място, в този случай, каквото и да си говорим, в по-неизгодна позиция е коалицията ППДБ. Защо? Защото ГЕРБ в момента с ситуацията изобщо от последната една година, дори на общото им управление, успява да създаде и следното, дали е внушение, дали е послание, всеки може само да прецени за себе си. В последните няколко години ППДБ имаха възможност да управляват и с левите, и с десните. И сега историята за пред обществото е окей, не можете с левите, не можете с десните, тогава с кой можете. И този риторичен въпрос носи още вода в мелницата на ГЕРБ от една страна. От друга страна, цялото това опъване на нервите, не знам за кого ще има позитивен ефект. Защото в единия случай ще си кажем, хайде пак, още от същото отиваме на избори, което според мен е много малко вероятно. Във втория случай ще отидем на избори, те ще кажат, еми хубаво, окей, хайде да отиваме на избори, ние сме демократична държава, като ще се плашим с избори. Само, че с всички тези действия все по-малко хора ще отидат на избори. Тук е въпроса, тези все по-малко хора какво ще решат? И кои ще са те, за да бъдат толкова мотивирани? Защото ако трябва да бъдем честни, аз не веднъж съм говорила в вашето студио, много е жалко, че оставихме много настрани темата с партийното строителство, защото по принцип, нали, на гражданите трябва да се гледа не като на електорат, на хора, които са ангажирани с идеологии, с партийни структури, с политическо участие и така нататък и така нататък. Нещо, в което някак си мисля, че много отдавна забравихме и да коментираме и да се вглеждаме в твърдите ядра. Тях вече ги няма или са много малко. Ако трябва да посочиш прогноза такава, каквато направи господин Илиев, каква би била?
прогнозата. Честно казвам, аз мисля, че ще се разберат, което би било много грозно и много необяснимо, но в името на България най-вероятно ще го направят. Но тук искам да кажа една друга моя прогноза. Това разбиране в името на България не знам колко дълго време ще продължи, защото е ясно, че нещата между тях куцат, но то пак ще бъде в полза на ГЕРБ, защото те ще кажат, ето, ние направихме отстъпка. И ПП, действително това, което каза колегата, те няма да има какво да обяснят на избирателите си, защото освен това, че те се сетиха в края на февруари месец, че идва март, когато трябва да се ротират, нещо друго аз не разбрах в общественото пространство. Какво стана с отчетите на министрите? Това, което... Между другото, нищо не знаем. Естествено, оценките че нищо не знаем. Нито от едната, нито от друга страна. Оказва се, че ще са две големите... оценки, които ще се поставят от ГЕРБ и от ППДБ. Да, кой ги направи? Какво представляваха? Извинявам се много, обаче България не е само отбрана и съдебна реформа. Простете. Но имаме социална система, образователна система, здравна нищо, система. Нищо, че там заявката кой е твърда, че министър се тръгва сам. Кой ги оцени? Как ги оцени? Ние не разбрахме. Боричкането кой да вземе властта и дали да я има или не, не е единственото нещо, на което се крепи държавата. Господин Илев? Има и още нещо, което бих искал да добавя за предсрочните избори. Да. Ако се стигна до такава нещо, ние тогава ще опрем до това да изпробваме новия конституционен вариант за служебно правителство. Така е, да. Това е много интересен момент. Интересен момент е, да. Особено при положение, че сега на практика всичко, което засягаше тази процедура, беше при президента, а сега се прехвърля в парламент. И той самия президентът пита кой носи политическата отговорност. Не е ясно, да, и самия конституционен текст. Аз, разбира се, нали, не мога да говоря като конституционалист, но като гражданин и журналист, когато го чета, за мен не остава ясно как точно ще се случи тази процедура. Още повече, че тя опира отново до сходна процедура, каквато се случва и в момента при избора на редовно правителство. Тоест, ние ще минем общо взето през същото, през което минаваме в момента, включително и до избора на премиер дори. Сега поне имаме някаква яснота за това кой ще бъде премиерът. Докато ако навлезем в процедурата за служебно правителство, няма да имаме, защото ще трябва да се избира един между няколко висши държавни длъжности, които между другото са на практика заети от хората близки до управляващото мнозинство или дори от бивши политици, специално до ГЕРБ. И да. Ще се поставим в една много странна и още по-комплицирана ситуация според мен, отколкото е тази в момента. Финалните ви думи какви са? Притеснявам се, че през последните дни наистина се превърнахме и ние журналистите, и политическите наблюдатели, вие, които ни гостувате в студията, в някакви гадатели, ясновидци. Тук хвърляме, правим прогнози и в следващия момент дори на самите политически формации, които участват в разговорите, не им е ясна реакцията на непартньорите си във властта. Визирам брифинга на ГЕРБ, последва ли отговор на ППДБ? Това бяха две съвсем различни събития. Аз даже много дълго време се опитвах да намеря допирателната между тях, защото едните казваха, нас не ни зачитат, ние даваме ултиматум, ние ще върнем празна папка, пък другите излязаха и казаха, ами ние не знам защо така се получи, да. Всичко беше наред. Много ми се иска, ако е възможно, поне независимо какво се случва в управлението, защото е ясно, че ние не можем да предвидим те какво ще решат да направят. Но ако може да не ни правят свидетели на безумията си, защото първо наистина започваме да се задаваме един въпрос и защо така. И второ, действително българският избирател все повече и повече се отчаива. Ако това им е целта, да продължат да го правят, но това не е нито прозрачност, нито показване на мускули. Това е показване на безсилие. И ако две политически коалиции сами по себе си не могат да намерят пътя да управляват държавата и да носят отговорността, която избирателя им е дал, аз не съм съгласна, че по-лошия вариант е да отидем на избори, защото а по-добре ли е да знаем, че ни управлява една коалиция с незнайно какви договорки помежду си? Две коалиции, които не могат да намерят общ език, всъщност намират как да ни управляват. И всеки един от нас би трябвало да си зададе логичния въпрос, каква е цената на този компромис. Защото тя със сигурност остава скрита от медиите, от прожекторите и от нас. И още нещо към финалните ви думи, като въпрос взимам повод от думите на Калина. В началото лично аз си мислех, че е много хубаво как тези преговори и преговорните екипи говорят далеч от медиите. Дали някой ще го нарекат зад кулиси или не, за мен нямаше никакво значение, защото очаквах да излезе резултатът, да бъде оповестен, цивилизовано.
това са министрите на едните, това са министрите на другите, това е механизма, по който най-добре за вас, мили избиратели, граждани на тази държава, най-справедливо и прозрачно ще бъдат избрани шефовете на регулаторите. Обаче то това нещо се пропука и вече почвам да си мисля, че може би не трябва да се случват така нещата, поне да имаме ние обяснението какво точно се е случило и кой какво всъщност, ама наистина, иска и настоява в тези разговори да получи. Няма норми на поведение в подобни разговори. Преди малко спомена, че ние сме поставени в ситуацията на гадатели, прорицатели. Абсолютно. Звучи несериозно. Но няма как да бъде друго яче, защото политическият анализ се основава на някакви факти. А ние не разполагаме точно с такива. Така. И единствените моменти, в които политиците решават да ни включат нас, медиите и обществеността в този процес, е когато те имат някакви спънки помежду си и решават, че тази публичност може да им помогне да се надиграят едни други. Ясно е, че това е абсолютно неприемливо. Как може да се преодолее? Честно казано, аз не знам. Защото ние сме виждали в миналото случаи, когато коалиционни преговори са се водили изцяло публично. В МОЛА последно се водиха едни такива преговори. Да. Имаше такива случаи. И в крайна сметка отново се получи правителство, от което всички и политическите сили и обществеността останахме неудовлетворени. Само ако мога да добавя нещо много бързо. Много е хубаво, понеже политическите играчи в момента се опитват да ни убедят, че те са много прозрачни и много отворени към обществеността и към медиите. Когато кажат да бъдат така добри, да кажат и бъйва, защото ние получихме един състав на министри, който за нас е недопустим, ами мъжкото и стратегическото и коректното за мен беше да ни кажат този министър нас не ни устройват. Защото? Защото всичко останало е в обсега на това. Ние не искаме много, обаче виждате ли, понеже вие сте ни натоварили с властта, пък то споделена няма да власт, дойде да. По-добро. И последно наистина, този срамен апел за споделяне на властта, който чухме онази вечер, че едва ли не това е такава тежест, която трябва да се носи, трябва да се сподели през медиите и така нататък. Много хубаво би било да внимаваме малко повече с думите и с това, което ни е отредено като отговорност от всички страни в този процес, от всички. Две думи, ако може, и от мен за прозрачността. Да не забравяме, че ние така и не разбрахме от кого са били номинирани министрите в правителството в оставка. Лично аз съм чул на два пъти премиера в оставка Николай Денков да казва, че няма да съобщи на медиите от кого са били номинирани министрите. Ставаше въпрос, вероятно си спомняш, за скандала с вътрешния министър Калин Стоянов, когато той категорично отрече кого, да каже. Да. И в крайна сметка какво се оказва? На нас първоначално ни беше казано, че имаме правителство с мандата на ППДБ, в което единствения представител е госпожа Мария Габриел. И в един момент се оказа, че това не е така. Тоест ние сме били заблудени. И бих могъл специално да кажа за избирателите на тези политически сили, че са били и измамени. Благодаря ви много за този анализ. За мен беше интересен разговор. Надявам се за нашите зрители. Ще ви очаквам отново в нашото студио. Вярвам или по-скоро се надявам, хайде да не употребявам този глагол, че вярвам, но надявам се до края на деня да не поставям граници 12 часа, макар и тогава да изтича срока за преговори, които удължиха ГЕРБ СДС заради молбата на Продължаваме промяната Демократична България, но до края на деня да имаме вече резултати, да знаем дали ще се случва тази ротация или отиваме към предсрочни парламентарни избори. Карина Крумова, Людмил Илиев в студиото на Твоя ден. Продължаваме с една кратка рекламна пауза, уважаеми зрители, и очаквам следващите ни гости.